има един момент или точка, от която няма връщане назад. Казано на английски the point of no return. Тоест ти трябва да знаеш тази точка, това е вече опита, то не става така с учене или с говорене, както ние говорим в момента, но ти го усещаш. В момента трябва да го усетиш, кога връщането назад е невъзможно или толкова трудно, че е почти невъзможно. Това е било точката, в която Христо, някъде около 8500 може би, когато той всъщност е взел решението да продължи. Аз съм сигурен, че той е усетил тази точка и е знал, че от тук нататък връщането ще бъде много проблематично. Допустимо е, ти си в, както и той без кислородна апаратура се движи, допустимо е в съзнанието му да е по-голямо желанието да се качи, отколкото да се върне. И така е станало. Но той все пак се е надявал, че ще се върне, защото винаги е оцелявал до този момент. Имало и други алпийски скачания, в които той бил в режим на граничен, но не е оцелявал. И може би си е казал и този път ще оцелее. Но за съжаление не се получи.